Добър ден, уважаеми зрители и слушатели на новия епизод на подкаста Код Строител. Днес имам удоволствието да посрещна като гост и да разговарям с Андрей Новаков, евродепутат от групата на Европейската народна партия. Андрей Новаков е завършил право в Югозападния университет Неофит Рилски. В периода 2020-2024 година е председател на управителния съвет на Европейската асоциация Железопътен форум Европа. 3 мандата е депутат от Европейския парламент, член е на Комисията по регионално развитие, както и на Комисията по сигурност и отбрана, заместник член е на Комисията по транспорт и туризъм и на делегацията за връзки с Китайската народна република. Казвам добре дошъл в Код Строител на Андрей Новаков. Здравейте! Благодаря ви за това, че мога да участвам и то съм един от първите в подкаста. Точно така. Абсолютно и ние ви благодарим. Да започнем с едно събитие от днес. Вие бяхте участник в дискусия за правата на пътниците в Европа. Вие сте съавтор и вносител на новия регламент, който ще определя правата на пътниците и в частност на въздушния транспорт, пътниците на въздушния транспорт. До толкова, доколкото всеки един човек пътува, темата касае основни права на всеки един. Какво налага приемане на регламент? Какви основни правила ще бъдат заложени в него и по какъв начин пътниците ще бъдат защитени? Да започнем с това, че това е регламент, който отлежава на трупчета в съвета вече 11 години. И в началото, когато приех тази съмнителна привилегия да съм този, който ще е съавтор и вносител, се чудих какво толкова може да има, че 11 години да не можем да се разберем. Сега разбрах. Тъй като това е регламент, регулация, която засяга интересите на буквално всеки един човек в Европейския съюз, наистина всеки един човек. Като се започна от това, че в Европа на годишно има 13 милиарда пътувания. Представете си, половин милиард души има 13 милиарда пътувания, което означава, че всеки от нас е пътувал поне по 22-3 пъти в годината с нещо. Самолет, автобус, влак, кораб. Не съм сигурен, че са обхванати балоните или друг вид превозни средства, но така или иначе касае всеки. И в момента, в който започваме да говориме, се включват асоциациите на туроператорите, асоциациите на авиокомпаниите, включват се наземните оператори, включват се съюзите на хора с увреждания, съвсем разбираемо защо, включват се посредниците за закупуване на билетите и сайтовете и се оказва, че част от тях имат несъвместими интереси. И е много трудно да се лавира. Но аз считам, че ще успеем успешно да приключим тази сложна задача, която от една страна да гарантира, че хората ще знаят с какви права разполагат, да е ясно с какъв багаж може да се качиш на самолета, кога е безплатен, кога не е безплатен, с какви права разполагат хората с увреждания. Допустимо ли ще бъде, според мен никога повече не трябва да бъде, авиокомпании да искат пари от родителите, за да летят заедно с децата си до седалка до седалка, тъй като към момента това е шокираща за мен практика, която не може да продължи. Едно 4-годишно дете не може да лети с друг, освен с майка си или баща си, или и двамата един до друг. Как може това да бъде въпрос на 20 евро? Не го разбирам. От друга страна, трябва да кажем кога авиокомпанията носи отговорност и кога не. Защото, представете си, пътуваме с вас на някой форум и на един от нас двама или на двама ни губят багажа. И ние веднага ще кажем, авиокомпанията ми е загубила багажа. Истината, че авиокомпанията не е загубила нито един куфър в историята на авиацията, тъй като тя отговаря за полета в небето. Нито един куфър не е изпаднал в небето, за да можем да го потърсим. Нали? Загубил го е наземния оператор, който го е пренесъл от някъде, или го е качил на грешния самолет, или го е счупил, или нещо друго се е случило. Но ето, ние не знаем. Или търсим обезщетение от авиокомпанията за това, че полетът е бил отменен. Обаче полетът е бил отменен поради мъгла, например. Кой може да бъде отговорен за това, че е паднала мъгла? Или за това, че се е случило нещо с пилота и в рамките на 2 часа не може да намериш квалифициран пилот, който да е свободен, който да може да дойде да скачи на летището и да изпълни полет. Хубаво е, че имаме подкаст в формат, в който можем да говорим за такива неща в детайли спокойно. Съвсем наскоро ми се наложи да говоря по националното радио, едно от националните радиа, в които
бяхме притиснати от времето и ми казват: кажете ми само с да или не във връзка с войната в Украйна, ще свърши ли не? Нали, това не е нещо, с което... За ядрената енергия, с да или не. Не можеш да кажеш с да или не, означава да си логик, да си посредствен. Какво означава с да или не? Това не е лексикон. Ами, това беше и нашата идея, за да можем наистина да в темите, които дискутираме, да им обърнем достатъчно внимание, да можем да ги изговорим и да стигнат до хората. Наистина имаме време достатъчно, за да си изговорим всичките неща. Така, кога можем, за да приключим тази тема, кога евентуално виждате директивата да бъде подготвена и да влезе като документ? Вероятно до края на годината. Поне това е моята амбиция. Виждам такава амбиция в съвета. Министрите на транспорта са решени това нещо да се случи, но не мога все още да кажа конкретна дата, но да, до края на годината е достатъчно добър ориентир. Вече подчертах, че много интереси са приплетени и това ще създаде проблем. Тъй като, вярвате ли не, авиокомпанията печели по 5 евро на седалка. Горе-долу това са осреднените стойности. И тогава, когато натовариш допълнителна отговорност с допълнителни разходи, като например предложението, което иначе звучи много добре, всички багажи да бъдат безплатни. Кой не иска? Ето, аз в ролята на човек, който благодарение на листата, в която съм участвал, съм бил избиран директно от хората. Разбира се, че искам да гласуват 3 човека повече за мен, да кажат: да, аз съм за безплатните багажи. Само че съм десен човек, разбираш, че всичко се подчинява на икономическа логика. И ако искам да има безплатни багажи за всички, това означава повече куфри на самолета. Повече куфри на самолета означава повече тегло на самолета. Повече тегло на самолета означава повече гориво на самолета. Повече гориво означава повече разходи. Повече разходи означават равномерно разпределение на тия пари върху всички билети и накрая безплатното означава, че всички ще го плащат. Към момента какъв е случая? Има компании, които казват: ако летите с лични принадлежности, така наречени personal item, раница, дамска чанта, няма да плащате допълнително. Ако искате да качите 10 кг багаж, ще струва 30 евро повече. И това е справедливо. Тези, които ползват, плащат, а не всички по-равно. От друга страна, има постановки, като например за хората с увреждания, които аз съм абсолютно непреклонен. Всички летища трябва да са оборудвани така, че тези хора да не се чувстват дискриминирани. Те теглят и без това достатъчно тежко тегло, което никога не са избирали, заради това, че имат своите ограничения, че и ние да им създаваме допълнителни, да не могат да се качат на самолета. Има такива от тях, които трябва да летят с придружител. И предложението е придружителя да лети безплатно. Кой би бил против това? Никой. Аз самия подкрепям хората, които имат нужда от придружител, за да могат да летят въобще, той да пътува безплатно. Но ние сме длъжни да допуснем всяка хипотеза. Като например това, че може да е 1 на милион, но да има недобросъвестен човек, който всяка седмица да лети с различен придружител, който да лети безплатно. Да. Кой може да го гарантира това? Не може. Имаше абсурдни в началото предложения, в които човек, който има бележка от личния си лекар, че има нужда от емоционална подкрепа от домашен любимец, то домашен любимец да се качи на борда и да лети безплатно с него, на седалката. Аз разбирам, че има хора, които имат нужда. И аз имам нужда от емоционална подкрепа. Кой няма нужда от емоционална подкрепа? Дали? Всеки има нужда от това от време на време да не бъде сам и да бъде емоционално подкрепен. Но си мисля, че в Европа по-дълги полети от 2 часа и половина, кажи речи, няма максимум 3. Да кажем, че летиш от Лисабон до Варна, е най-дългото, как мога да си го представя, или горе-долу, да кажем, 3 часа ще издържиш. Защото си представям, че някой има нужда от емоционална подкрепа от питон, който трябва да се качи горе на борда. Лично аз бих изпитал дискомфорт този питон да обикаля кабината, нищо, че някой има нужда от него. Или пък можем да тръгнем да тълкуваме много разширително. Някои хора имат нужда от емоционална подкрепа от домашен любимец, за да могат да издържат 3 часа. Може да има други хора, които имат нужда от емоционална подкрепа от, да кажем, човек. Да, дали? И той трябва да лети безплатно по на тази логика. Тогава какво правим? Ако кажа, аз съм сигурен, че ако мога да го аргументирам добре, да кажа, аз наистина имам нужда от емоционална подкрепа от конкретен човек, който да лети с мен, за да се чувствам емоционално подкрепен. Защо човека, който ще лети с морското свинче, ще пътува безплатно на седалката, пък да кажем друг Homo sapiens до мен не трябва.
Това разбира се в рамките на шегата, за да ви кажа, че исканията понякога стигат до абсурдни нива. Да, няма да ви е лесно с финалното оформяне на директивата. С толкова много искания. Да, на самото събитие, помежду си хората не могат да достигнат консенсус, камо ли аз да мога да реша този спор. Тъй като имаше представители на авиокомпании и на туроператори. Туроператорите казват, ние купуваме пакети между 50 и 100 билета от вашия самолет. Това е половината самолет. Ние сме специален клиент. Не може политиката на компанията да казва, ние не се занимаваме с туроператори, като го отменим, оправите се заедно с всички останали. Това не може да бъде така. От друга страна, туроператорите или посредниците често са в позиция трудно да могат да се аргументират пред крайния клиент, който пък е най-малко виновен. Той отишъл и си е платил на посредника билета, накрая отменяват полета, отива и казва на посредника ми, нещо трябва да направите. Върнете ми парите или ми вземете билет. Не, обърнете се към авиокомпанията. Отиваш в авиокомпанията и ти казва, ние нищо не сме ви продали. Оправите се към тях. И човека накрая стои и си вика, за тия 200 евро няма си трова нервите и накрая не отива никъде. Това не трябва да се позволява. Налагаме принципа, следвай парите. Който ги е взел, той отговаря. Или ускорени процедури, да кажем, авиакомпанията е отговорна за всичко. Тя плаща при всяко положение. Но после тя има предимство с регресен иск от наземния оператор да си вземе парите за куфара. От туроператора да си вземе парите, които той е получил и прибрал от туриста. Да ги получи от електроразпределението заради спрения ток. Така разбирам до някъде. Защото не може някой да бъде отговорен до безкрай за природни явления или за отговорността на други. Споменахте Украйна. Вие в края на април бяхте в Украйна, заедно с ваши колеги от Комисията по сигурност и отбрана. Вие всъщност сте и първия български евродепутат, който посещава Генералното консулство на България в Одеса, където проведохте среща с българската общност. Разкажете ни малко повече за това посещение и най-вече за този аспект, който за нас е интересен, перспективите за възстановяването на инфраструктурата на Украйна. Има ли и какви са възможностите за участие на български фирми в този мащабен процес? Да разкажа за пътуването, първо трябва да кажа, че въпреки всички усилия, които службите за сигурност бяха предприели, за да можем да стигнем до там, с отварянето на вратата на колата, в която трябваше да влезем в помещението, за да се срещнем с губернатора на Одеска област. Отваряме на скоба, там живеят 200 000 българи. 200 000 българи в Одеска. Огромна българска общност с българско самосъзнание. Се включи алармата за противовъздушната отбрана, започна бомбардировка, така че тогава, когато ние с колегите се събрахме да обсъдим какво се е случило, си давахме сметка, че това е ежедневие за всички хора, които живеят там. Включително това, което си говорихме с генералния консул, той каза, виж, това са дронове, няма страшно, защото те ги прихващат и имаме 10 минути да слезем в бомбоубежището. По-лошо е като почне да стрелят с балистични ракети, защото имаш време да легнеш на земята. И това е нещо, което говори все едно. Войната е отвратително нещо, особено тогава, когато го видиш с очите си и си даваш сметка, че това е кошмар, който трябва да приключи възможно най-скоро. Разрушенията там са предимно и разбираемо. Защо? По инфраструктурата. Електропреносна, железопътна, пътна, газопреносна и разбира се, за огромно съжаление има и много щети по жилищния фонд там. Един ден, когато тази война свърши, надявам се това да е утре, ако може, ако не тая вечер, тогава, когато това нещо се случи, българските компании, заради това, че бяха първите, които българския народ беше един от първите, които се отбърнаха към Украйна, отвориха и сърцата и домовете си да приемат бежанци, които не са виновни с нищо за никой, без да разбират политика. Бяха първите, които изпратиха агрегати, медицински приспособления, приеха за лечение тук пострадали от войната и какво ли не. Още, което е най-нормалното, да бъдем сред онези, които да кажем, ние имаме едни, и тук дебело го подчертавам,
едни от най-добрите специалисти по отношение на строителството в Европа. Твърдя го съвсем отговорно. Ние сме тези, които можем да възстановим вашите мостове. Говориме сходни езици, имаме сходна култура, имаме сходен бит, имаме сходна история. Ние сме тези, които с най-малко главоболия, с най-малко усложнения можем да ви помогнем. И аз виждам тук огромна възможност българските компании да участват в възстановяването на Украйна. Тук говорим за милиарди, ако не и десетки милиарди, които за съжаление ще трябва да отидат за възстановяването на тази държава. Българският строителен бизнес трябва да бъде сред първите, които да се адаптира и да реагира така, че да помогне на една, да кажем, почти съседна държава, но в същото време като създаде пазар, в който да може да ангажира работници, които да изхранват семействата си. И аз считам, че това е съвсем реалистична възможност. Който не е провидял, надявам се сега да му дадем повод да помисли в тази посока. Активен участник сте в дебата в Европейския парламент относно преразглеждането на многогодишната финансова рамка. Европейския парламент призова за значително по-амбициозна финансова рамка. Какви са ключовите акценти в обсъжданията и какво е вашето мнение за необходимите корекции? Макар че много често ще чуете да се говори за почти дигитално, за изкуствен интелект и съвсем правилно, за дейта центрове, за пренос на мобилни данни с по-висока скорост и прочее. Оказва се, че огромна част от европейския бюджет заминава за инфраструктура и строителство и земеделие. Просто имаме потребност от това. Европа все още не е свързана така, както би трябвало. Ако довършим европейската транспортна мрежа TEN-T, това би означавало 2 милиона работни места, още 2 милиона работни места, още брутен вътрешен продукт от сигурно 10% в това спрямо, което е в момента, само защото можем да пътуваме нормално. И това, уви, не е само български проблем. Това е проблем както на значителна част от източноевропейските държави, така и на юг. Където ако ние имаме нужда от повече магистрали, там пък имат нужда от повече пристанища и по-големи пристанища. Със сигурност има какво да се желае и от пътните връзки между отделните държави в Португалия, в Испания. Да кажем, че най-много са инвестирали в това в Централна и Западна Европа, но при балтийските държави имат нужда да довършат Рейл Балтика, в скандинавските държави заради релефа си имат нужда от инвестиции в повече летища. И това ще продължи да бъде акцент и да бъде фокус на инвестициите. Това е нещо, което касае и българския строителен бранш, тъй като пътното строителство, железопътното строителство, плюс разбира се това косвено означава и строителство на жилищни сгради, тъй като тогава, когато икономиката расте, хората инвестират и в това. Освен този аспект, какви други, какво точно влиза в това понятие по-амбициозна? Какво по-амбициозно имат предвид парламента? Практиката ни учи къде трябва да бъдем по-амбициозни и то по болезнен начин. Първи отговор е само преди 2 седмици. Няколко държави, представете си, останаха без електричество. Нито една крушка не светеше. Аз бях там и пред очите ми цяла държава се срина в рамките на няколко минути. Вие тогава имахте събитие във Валенсия. Тогава бяхме във Валенсия, заедно с редица държавни глави. Да. Беше външният министър на Италия, премиера Мицотакис, не съм сигурен дали премиер Пленкович беше там, но бундесканцлера Мерц беше там и спря ток. На всички. И това се случи в цяла Испания, плюс цяла Португалия, плюс Южна Франция, плюс части от Белгия. Видя се, че трябва да се инвестира повече в свързаност и такова нещо никога повече да не се случва. И това, че когато се предоверил на възобновяеми енергийни източници, си има своята цена. Видя се, че едновременното отказване от въглища, ядрена енергия и газ е изключително рисковано
и засяга не само енергийната сигурност, но и националната сигурност на целия съюз. Това от една страна. Инвестиция повече в такъв тип свързаност. Видно е, че имаме нужда от съвсем елементарно по-широки пътища, по които да не загиват хора. Имаме нужда от повече летища, с повече полоси, така че да приемат повече самолети и да отговаря на по-високата потребност от хората да летат. Когато влезеш в Шенген, съвсем резонно, след 1 час ще имаш 2 пъти повече хора, които са излезени, само защото няма да ги проверяваш. И ако на кулата Промахон е имало опашки, докато е имало бариера, представете си какво остава, когато пътищата, лентите си остават само 2, но тръгнат да пътуват 2 пъти повече хора. Същото важи и за Дунав мост на Русе. В най-добрите си времена този мост с граничните проверки е приемал около 2500 камиона и лекотоварни автомобила. След Шенген стават 5. Но мостът не е станал по-широк. Той има своя капацитет. И тук означава, че трябва да инвестираме и в това. По някаква причина Румъния е решила да се развива на запад към Унгария, а не на юг на запад към Унгария, а не на юг към България. Трябва да инвестираме също. Не може да се хванеш ферибота от Оряхово и да слезеш на Бекет и да тръгнеш да караш през Папура. Трябва да има път там. Ето, за това означава, че от тази многодишна финансова рамка инвестициите в инфраструктура и развиване на пътната мрежа в Европа ще остане приоритет. Разбира се, инвестицията в сектори с много висока добавена стойност, изкуствен интелект, високотехнологични компании, чипове също ще имат своето място, но аз не бих участвал в разговор, в който дайте да засилим всичко там, защото изкуственият интелект и дроновете ще ни решат всичките проблеми, няма да има нужда повече от пътища, влакове, нищо такова. Уви, живеем в реалност, вие сама повдигнахте темата за войната, в която се вижда, че тривиални за последните 100 години неща се оказват ключови. Като това да имаш мост, по който да може да мине не само тира, който носи покупките на хората, които са поръчали по интернет, но и, уви, техника, която ще помага да си пазиш небето, брега и земята. Затова ще имам значително увеличаване на финансирането за така наречената военна мобилност, която предполагам ще е от интерес и за българския строителен бранш. Това е инвестиция в пътища, най-вече и железни и конвенционални, които в мирно време се ползват както всички други пътища, но не дай Боже се наложи, те могат да се ползват и за тежка военна техника. Това означава, че ако някой мост е бил пригоден в момента, да кажем, за 40 тона, трябва да бъде укрепен или ако се строи нов, да бъде предвидено по него да минават много по-тежка техника. Първо. Второ, когато копаеш тунел, да е ясно, че през него трябва да могат да минава и такъв вид техника, и то бързо, ако се наложи. И финално, вярвате или не, тогава, когато е проектирана една магистрала, те са доста такива в Европа, мостовете, които са проектирани отгоре, никой не се е сетил, че трябва да са достатъчно високо, за да може да минава и такава техника. И в момента те на практика са безполезни тогава, когато трябва да минава такава техника. Това са все проблеми, които ще трябва да бъдат решавани с този отделен фонд за военна мобилност, който ще инвестира точно в такава критична ключова инфраструктура. България, Румъния плюс Полша и балтийските държави ще бъдат приоритетно финансирани, тъй като нека си го кажем, заплахата не идва от към Португалия и Испания. Мините изплуват на нашите брегове. Самолетите прелитат над нашето въздушно пространство. Вчера един самолет е нарушил въздушното пространство на Естония и е дигнал под тревога техните военно-въздушни сили, така че тези, които понесоха и продължават да понасят най-тежко последствията от войната, трябва да бъдат приоритетно финансирани. Повдигнахте тази много интересна тема за кризите. Освен на кризата, която беше с спирането на електрозахранването в Португалия и Испания, преди това имаше една друга, която беше свързана с един скъсан подводен кабел в Балтийско море. И съвсем естествено възниква въпроса доколко по принцип стратегическата инфраструктура на Европа е защитена. И
В тази ситуация, в която се намираме в момента, ще се наложат ли промени, които да включват и защита на инфраструктурата, която ще се изгражда, защото тук говорим и за инфраструктура, свързана с водата на хората, инфраструктура, която е свързана с живота на хората и които в момента, според мен, не притежават такава защита. С ваше позволение бих започнал по-отдалеч. Първо, за да не звучи като типичен брюкселски чиновник, който да накара хората да кликнат и да гледат друг канал. Говорейки само за подводна инфраструктура, кабели и прочие. А да започнем, да кажем, разказа някъде от 89-та, тогава 89-90-та, тогава, когато Берлинската стена рухва и всички към онзи момент отговорни за политиката в Европа решават, че историята е свършила. Ще полагаме кабели където и както решим, без да мислим, че някой ще ги прекъсне, защото вече няма от кой да се пазим. Ще строиме всичко така, че въобще няма какво да мислим за да отбранителна техника, защото вече няма от кой да се отбраняваме. Уви, това ще се случи по най-трудния начин, че е било пагубно разточение с доверието към архитектурата на сигурността към този момент. Видя се, че ще трябва да се пазим. Без да сме го искали. В момента си даваме сметка за всичко това. Колко високи са мостовете над магистралите, тия кабели колко са уязвими, защото се оказва, че някой кораб минава с пусната котва над подводния кабел. За всеки случай се връща 2 пъти с пусната котва, да е сигурно, че без да иска ще скъса този кабел. Как се случва това? Не знаем. Вижда се, че газопроводите под дъното на това море също са останали незащитени. И същата котва или нещо друго може да скъса и него. Това ни прави много уязвими. И няма как да се абстрахирам от това, да кажа, че тогава, когато тока може да спре в 3 държави едновременно, тези самолети продължават да летят, те имат нужда от радари, имат нужда от наземен контрол, имат нужда от кула, имат нужда от оборудване на полосата на летището, за да могат да кацнат. Да не говорим за всичко останало, което има нужда от електричество. Това отдавна не е само енергийна сигурност, това е национална сигурност. Оказва се, че ще трябва да се съобразяваме 35 години по-късно с тези реалности, така че да можем да осигурим защита на нашия континент и на начина на живот. Искам да ви кажа, че през последните 2 мандата се чувствах на мястото си, работейки в Комисията по транспорт, Комисията по регионално развитие, считано само за туризъм, тирове, търговия, пътуване, но това ни дойде до главите. И тогава, когато започнах да чета през съобщения, беше сюрреалистично. Литва, Латвия, Естония си минират границата. С истински мини, които е ясно, че следващите 50 години много трудно ще могат да бъдат махнати. И в момента в Германия, 80 години след Втората световна война, в парка има табела: внимавай, не излизай от алеята, защото не е сигурно дали няма противопехотна мина. Противопехотна мина. И се слагат в момента. Ови, и това е там. Разбирам ви за това, за тези съображения. Никой не е избирал да се занимава с това, но ни дойде до главите. И ние сме длъжни да реагираме. Затова инвестициите в отбрана ще продължат. И те вероятно ще бъдат свързани с такава инфраструктура. Там ще има определени вече мерки, които трябва да я защитават. Можем да влезем в конкретика. Нашата сигурност е свързана много по дълъг списък от причини с Южна Италия. За да можем да сме добре свързани с Южна Италия, това означава, че от Южна Италия през морето до пристанището в Дурас в Албания имаме осигурен достъп. Но от пристанището в Дурас през Тирана, Скопие и София ни трябва нормален път. Аз съм го взимал този път с кола. Тук ще трябва да погледна към екипа да ми подсетят, ама поне 10 часа пътя. Километри не са толкова много. Просто защото караш през планините в двулентов път. Представете си, ако трябва спешно и срочно да прехвърлиш хора или тежка техника, тя техника, докато дойде, най-много да послужи на агресора. Значи 9-10 часа, добре съм запомнил колко време отнема. Това нещо трябва да се промени.
с вас сме говорили често и за въглищата. Да, абсолютно. Това е бранш, който дава хляб на десетки хиляди семейства в България, но това е само на повърхността. Не че е малко, но е само част от картинката. Тук трябва да кажем нещо ясно. Каквото и да се случи в България, включително с АЕЦ-а, ВЕЦ-овете, спре слънцето изведнъж, вечерта нямаш вейта, вятър няма за да се въртят. Само тецовете, само с нашите въглища, само с чисто български ресурси, персонал и техника могат да докарат ток до всяка къща в България, на първо място до критичната инфраструктура. Ето защо не бива да се отказваме от този ресурс. На всичкото отгоре, слава Богу, съм бил от правилната страна на историята, тогава, когато бях резервиран към зелената сделка. Едновременно ще се откажем от всичко, ще живеем в синхрон с природата. Оказва се, че това е било много прибързано и погрешно. Защото сега на тема на дневен ред е да върнем ли ядрената енергетика в Германия. Разбира се, защото какво се оказва, когато не си готов с този преход, ти пак внасяш енергия, произведена от ядрен синтез, но от Франция. Нали? Не дай Боже нещо се случи, колко от границата между Франция и Германия, колко по-защитен си, не си. Единството, което правиш е да внасяш от някъде електроенергия, да плащаш повече и това да отива в крайния продукт на твоята индустрия, да правиш неконкурентоспособно. Може да стигнем крачка по-напред. Забраняваш или правиш цените на вредните емисии толкова, че да обезмислиш тецовете. Не можем да ги ползваме нашите. Копаеш наши въглища, продаваш ги в съседна държава, тя ги гори и ти продава на теб това, което е произвела с тия въглища, вредните емисии отидат във въздуха, ти пак ги дишаш, само дето си платил на някой друг да ги изгори. Как така? Същото важи и за автомобилите. Тук трябва да разсеем един мит, който ме преследва известно време, това, че съм против електроавтомобилите. Това да искам онези с двигатели с вътрешно горение да не бъдат забранени, не означава, че съм против новите технологии. Нека насърчаваме покупката на електрически автомобили. Нека развиваме зарядната мрежа. Нека. За чи дявол ние да забраняваме бензиновите дизелови автомобили? Кой може да каже по-добре от хората как да си похарчат парите? Ако иска да си купи бензинов автомобил, защото няма зарядна станция, що ще му забраняваш? На всичкото отгоре, не знам дали сте проверяли какви са цените за зареждане на електрически автомобил. Те са около 80 стотинки на киловатт час. Той има дизелови автомобили, които харчат, и тук се подписвам под това, по-малко като пари, отколкото този електрически автомобил. Що ще забраняваш на човека да го кара? Ако живее в отдалечен район, ако няма къде да ги зарежда. 80 кВт батерия в къщи на 2 кВт зарядно се зарежда 30-40 часа. Ако нямаш толкова време да зареждаш тази кола. И все пак да не забравяме, че тия батерии в един момент някъде трябва да се складират. Трябва да ги рециклираш, нещо трябва да ги направиш. Да. И тогава вече. Какво правиш с пробега зимата, тогава, когато пада значително? И аз направих едно изказване в Европейския парламент, което имаше доста, отекна много. Милиони буквално бяха реагирали под него. Какво ще се случи, ако всички изведнъж минем към електрически автомобили? Защото да кажем, че сме го докарали до там да можем да си купим 50 000 евро електрически автомобили или по-малко, повече няма значение. И вечерта в 8 се преберем от работа и ги включим в контакт. Едновременно да се зареждат. Испанския вариант в цяла Европа. Просто не може, то няма толкова. Откъде ще се появят толкова източници на енергия, като сме се отказали от тях, за да заредим колите? И другото е другата върховна глупост. За да опазиш енергията, си купил електроавтомобил. Производството на тази електроенергия идва от въглища. Значи ти не излиза от Аспуха нищо, зареждаш го, не излиза на 10 км от теца, за да си заредиш колата. Просто беше прибързано. И се радвам, че в момента имаме отрезвяване. И вече се върви към едно ревизиране на тази зелена сделка, нали така? Да, не дали, а как и с какви темпове. Колко могат да си позволят хората и възможно ли е да вземем предвид война, емиграция, инфлация, високи цени на тока, високи цени на горивата, високи цени на осигурителната тежест, данъци, всичко с което се товари този бизнес и да му кажем, окей,
с това конкретно ще ви пощадим. И ако иконични германски производители на автомобили, останали последните 100 години символ на Европа, с това, че се продават в цял свят, просто защото са добри, почнат да си местят заводите от Германия, от Волсбург в Мексико, значи нещо сме объркали. Дали не трябва някой да се събуди да каже, нещо не е наред. Завод с 3000 души в Брюксел, в Белгия, затвори врати и хората останаха без работа, просто защото предимно произвеждаше електрически модели и няма такова търсене. Точно преди една година, тук съм си извадила даже вестник. Да, имаме едно интервю с вас. Във вестник Строител и... Това е рисковано начало на въпроса. Тук сте казал преди една година. Не е рисковано. Така, и тогава вие давате много ясен сигнал, че има проблем с изпълнението на плана за възстановяване и устойчивост. И призовавате да се иска преразглеждане и промяна. Това е станало на 3 май 2024 година. Така. Една година по-късно пак сме месец май. Сега вече България е подала искане за промяна в плана, но загубихме една година. Как мислите, ще успеем ли да се възползваме от парите по плана или отново си стоиме в риска да загубиме част от тях? Признавам ви, че не си спомням интервюто, но звучи точно като мен. И това е от случаите, в които мразя да съм прав. Предпочитам тук да кажа, съжалявам, сбърках, вижте как усвоихме 100% от плана за възстановяване и устойчивост. Ови, това не е случая и то е нещо, което повтарям от, може би, 22 година. Не вървим добре, проблем е не вървим добре, няма място политика тук, важно е тия пари да влезат в българската икономика, да влезат в българския бюджет, не вървим добре. Тогава се прераждахме, щяхме да преписваме нови планове, да ги пишем, да ги вкарваме, пътени ги връщаха за 40 страници грешки, да пак се молихме и накрая го докарахме до тук. Да се чудим не дали, а колко ще загубим, защото вече е ясно. Слава Богу, през последните 3 месеца има раздвижване и благодарение на това, че премиера Желязков прие го като един от основните акценти в своята работа и вицепремиерът Дончев работят усилено. Радвам се, че точно това, което сме говорили с вас преди една година се прави. Тиеш в Европейската комисия, там също има хора, които знаят какво се е случило, да кажеш, имаме проблем, трябва да го предоговорим. И вие, и ние, никой няма интерес тия пари да се загубят. Така или иначе, те са отделени вече от този план за възстановяване на устойчивост и да ги върнем. Какъв е смисъл, като тия реформи няма да се извършат? Ударно през последните 3 месеца са разплатени толкова, колкото сигурно през последните 2 години до крайните бенефициенти. Тече преструктуриране на плана, в което правителството се опитва част от тези пари да ги използва за проекти, които вече не са допустими, да отидат при други, които може заедно, да кажем, в оперативните програми, в които имаме много повече опит, знаем как функционират и можем да се възползваме от тях. Ови, не знам дали това ще е достатъчно да минимизираме щетите. Би било успех, ако успеем да усвоим 50-60% от плана, като си има предвид, че 4 години след неговото начало имахме 5% разплащане до крайните бенефициенти. И това е болезнено да го кажа, тъй като бях сред онези, които се бореха за това България да бъде сред държавите, които да бъдат привилегировани. Общия регламент за правилата за кохезионната политика съм му автор и вносител. Българската държава знаеше какви ще са изискванията, знаеше какви ще са сроковете, знаеше какво ще се финансира и заради нашата собствена глупост от политически борби стигнахме до там. Сега някой да излезе да каже 8-10 милиарда не влезнаха в българската икономика от нищо. И знаете ли какво? То е болка, защото тогава го водех и разговора с служебни правителства, които имаха така амбиция да дойдат, да чегъртат, да всичките тия работи, дето няма да занимаваме хората сега. Викам, добре, разбирам го политически. Тук сте искате нещо много окей. Този план вече е написан. Имаме предварително одобрение. На всичкото отгоре има член в регламента на този план, който казва, вече одобрен и прият план може да бъде изменян по време на неговото изпълнение. Подай го, започни да получаваш пари, пък променя и после каквото искаш.
Не, ще го изтегли, за да каже, това нищо не става. Това план, ние ще пишем нов, сгубихме 2 години и ей гона. Изправени сме пред тази реалност, обаче никой не ни е виновен тук. Продължавам с тази тема за европейското финансиране. Имате ли информация на какъв етап е изпълнението на европейските програми? Преполовихме програмния период и като че ли не се вижда голям напредък. Уви, и в това сте права, имаше забавяне и там. Отчасти това не е само български проблем, тъй като една и съща администрация е натоварена с изпълнението на стария програмен период и неговото довършване, началото на новия, плюс плана за възстановяване на устойчивост. Тези хора имат капацитет. Не можеш да течеш на 3 стана. И това води до ниски нива на усвояване и разплащане до крайните бенефициенти, което показва една тревожна картина в цяла Европа, но особено в България. За мен тук решението е включване на максимални обороти на местната власт. Защото от каквото и да е значение да е този проект, европейско, национално, той ще се изпълнява на общинско ниво. И там, ако нямаш партньорство с кмета, с общинските съвети, които, да кажем, блокират ОВОСа на даден проект, и какво като тунела под чипка е от европейско значение. Вижте какво се случва. 4 години. Затова аз ще призовавам и в новата многодишна финансова рамка проектите от европейско значение да има специален статут и бърза писта за тяхното изпълнение. И ако някой кмет не си спечели изборите и дойде друг, който каже, този проект няма да го правя, защото е на стария кмет, да му каже, не, това не можеш да спреш да го правиш, защото са инвестирани милиарди, за да се стигне до тук, и би било щета за целия континент, ако това нещо не се довърши. И ще бъде довършено. Да има безплатна техническа помощ от страна на Европейската комисия, да отидат и да кажат и на министра, и на кмета какво трябва да направят, за да се случи по-бързо. Защото всички ние сме длъжници на Северна България. Това е много, много сериозен проблем, свързан вече до степен, в която говорим за обезлюдяването на десетки населени места, до степен, в която след време няма да има смисъл да строим каквото и да било, защото няма да има за кой. Незабавно проекти, като магистралата от Русе до Велико Търново, тунела под Шипка, пътя от Видин до Ботевград, същото важи и за железопътната линия по същото трасе, магистралата от Бургас до Варна. И да, ще стигнем по-напред в разговора да говорим за проекти като канала от Русе до Варна, плавателния, трябва да са на дневен ред. Най-страшното е, че пари има и не сме го правили. Не знам дали знаете тунел по Чипка от кога е на дневен ред в България. Аз поне откакто се занимавам с тази материя, той си е на дневен ред. Ови, ще стигнем по-далеч, ще ви кажа, тъй като съм изкушен от историята, макар да не съм историк. Човек, който за първ път е започнал проектирането и налагането на този проект в България е цар Фердинанд. Така че забавянето с проекта е около 110 години. Значи за 110 години по една лопата да бяхме копали на ден в този тунел, сигурно вече ще да е готов половината. Не може, нямаме право. Също важи и за магистрала Струма. Аз съм част от Комисията по регионално развитие в Европейския парламент последните 2 мандата и ще ви кажа, Вие сте говорител и координатор на ЕНП за регионалната и кохезионната политика. Та е вярно. Писмата, които сме получавали за спиране на финансирането по тази магистрала и този проект, идват от България. Да, от зелени организации. От организации, които се борят, и аз знам, че много от тях, да кажем, имат своето, съвсем органичен интерес да запазят планетата. Това е достойно за уважение, но на тази планета има и хора, които загиват по този път. И знаете ли колко е, това не е иронично, би казал, това е цинично, трагично е в крайна сметка. Тези хора и тези организации се борят да няма трафик в дефилето. Какво се случва, когато построиш магистрала от единия край на дефилето и магистрала от другия край на дефилето? Той има повече трафик в него. И нито околната среда печели и за жалост губят хората, които биват ранени в катастрофи или прочие. Не можем да си позволим. И тук не искам да вярвам в конспирации, макар че имам достатъчно основания да считам, че други държави
биха спечелили от това тази магистрала да не бъде довършена, защото, да кажем, дадени зимни курорти биха станали много по-привлекателни и по-евтини, което би отнело част от туристите от други, които са много добре свързани, защото и тук в никакъв случай не казвам, че тези държави имат нещо общо, обаче като тръгнеш да пътуваш из Алпите и всички държави, които имат част от Алпите, те са като швейцарско сирене. Тунели, магистрали, лифтове и всичко останало. Там няма ли животни? Има животни и там, нали? В Алпите няма ли? Да. Шипобедрени костенурки, блатни кукичета няма ли? И как са се справили там? Искам и ние да сме тук така. И да се върнем за това, което ви казах за Северна България. Абсолютен санитарен минимум е да се довършат проектите, които вече казах, тъй като Плевен, Русе, Видин, Силистра, Свищов, Оряхово, Половеч, да не пропусна някой да се засегне, Монтана, разбира се, са региони, градове, в които населението се свива просто защото, като си представиш, че от София до Видин в момента пътуваш 4 часа, ако тръгнеш да отваряш фабрики, ще отворя в Пловдив. Или в Ямбол, или в Сливен, където има много по-добър достъп за това да си продавам продуктите по-евтино. Така че тия пъти ще трябва да бъдат довършени и ако искаме да направим нещо, което ще е от полза на България в следващите 200 години, ако не и повече, спокойно мога да го кажа, тъй като тогава, когато инвестираш в прокопаването на плавателен канал, това е нещо, което държавата ти прибира такси и хората имат ползи векове напред. Такъв проект за България е плавателния канал от Русе Варна, който трябва да подчертая, че Европейския парламент веднъж вече одобри като стратегически и би финансирал. Дано да имат добро развитие в тази насока, а не да го чакаме и него 110 години като магистралата. Извън политическото говорене, за и против еврото, моля кажете какви конкретно ползи ще има за бизнеса, включително и строителния, от въвеждането на еврото. Тук искам да съм много внимателен и няма да пея в хора на онези, които се подиграват на хората, които имат страхове. Аз разбирам защо ги е страх хората. Разбирам защо ги е страх. Тогава, когато си преживял фалит на банки, финансови пирамиди, ремедета, хиперинфлация, галопираща инфлация, после деноминация, смяна на парите, купони, бонове и какво ли още не, в момента, в който чуеш, че нещо ще се прави с парите, реагираш съвсем първично, като човек, да е преживял травма, свързана точно с това и кажеш не, няма да го пипате. И в такъв случай, моля тези хора да погледнат държавите, в които взимаме за пример, там където учат най-малко българи, там където най-малко българи доброволно са емигрирали да отидат да живеят и да работят, защото е по-добре, каква валута ползват. Толкова много българи има в Германия, толкова много българи има в Италия, толкова много българи има в Испания, толкова много българи има скандинавски държави със сигурност. Там с каква валута борават. И откакто тя е въведена, тези хора по-богати ли са станали или по-бедни? Очевидно, това е клуба на най-богатите в света. Ето защо в момента, в който България се присъедини към единната валута, означава по-малко бариери и пречки за чуждия бизнес да инвестира в България, по-малко пречки за туристите, които искат да посетят България, означава по-лесен достъп до финансиране, тъй като еврото спрямо лева е по-сигурна валута, една от двете най-предпочитани в света. Това означава по-сигурна банкова система, тъй като това, което се случи с КТБ, не може да се случи или би се случило много, много по-трудно тогава, когато разчиташ на контрол от Европейската централна банка в Франкфурт. И в крайна сметка означава по-конкурентна икономика и в дългосрочен план по-високи доходи. Това, че имаме независима валута в момента, е наратив, който само всява разделение сред хората. През 1997
ние много умно сме решили да привържем валутата си първо към Deutsche марката, след това към еврото, защото предния път, когато сме се опитвали 90-те години да се оправяме сами на ръчно управление с нашата валута, $1 беше около 3000 лева. Примерите не бяха много. Да. Така че и българския строителен бизнес и въобще бизнеса като цяло, икономиката би спечелила само в средносрочен план от това. Това, което се случи с това, за да затваряме отговора на този въпрос е най-пресният пример. Какво се случи с Хърватия? Първото лято, в което влезна в Шенген и в еврозоната, имаше повече туристи, отколкото в Италия. Хората просто отидоха там. И нека хората се обърнат назад да им кажат: първо, всичките обяснения, че ако влезем 2004 година в НАТО, ще станем цел, ще ни бомбандират, ще ни изнесат. Какво се случи? Какво се случи, когато ги плашаха, че Европейската комисия ще дойде, ще ни вземе децата? Какво се случи с това, че като влезем в Шенген ще ни залеят вълни от мигранти? Къде са тия вълни в момента? Същото и тук. Уви, отново казвам, разбирам хората и травматичното минало, което има в България, реагират съвсем закономерно, в случая без основание. Дали може да има недобросъвестен търговец, който да закръгли по-нагоре? Със сигурност. Но това няма общо с валутата. Значи, хипотезата, че представете си, ние като влезем в еврозоната, ще плащаме на Германия и Франция техните дългове, е първо, ако Франция и Германия са го докарали до там ние да им плащаме дълговата, представете си какво ще стане с тия държави. Нали? От една страна. Второ, че ще ни вземе някои спестяванията, ако не ги похарчим в рамките на 6 месеца. Съжалявам, че има хора, които са повярвали на това. Приемам го като моя отговорност. Хак да ми е, че не съм бил достатъчно добър да обясня на хората, че това е невъзможно. Някой да ти вземе пенсията, защото не си я похарчил. Спестяванията са твои, както винаги е било. И това, че си в еврозоната, не означава, че, представете си, вчера го чух това. Вчера го чух. Трябва да попиташ Европейската комисия дали можеш да си изтеглиш заплатата. И ако не ти разрешат, заплатата ти остава по картата. И тук не е само въпрос на информационна кампания, тук трябва да си поговорим и за образованието в училищата. Дали, щом толкова хора вярват в това нещо, е достатъчно добро. Че има как някой да ти проследи сметката и да влезе да ти вземе парите, защото не си ги похарчил този месец. По същия начин, ако си спомняте, беше кампанията за санирането, нали, че ако си радеш блока за саниране и ще ти го вземат, ще ти вземат апартамента. Така че, нали, сме го минали и в тази сфера. И сега вече се видя, че всъщност санирането е нещо изключително положително, има вече много голям интерес. За съжаление, нали, все още не можем да кажем, че тръгна с голяма сила новата кампания, но се надяваме да... Аз бях част от този процес и то много малка част, защото към онзи момент работех в екипа на кмета на Благоевград, който беше един от първите градове, които се възползваха от тази програма. И съм бил буквално заедно с кмета, после и с кмета на Враца, да ходим от врата на врата, да казваме на хората: подайте си документите, безплатно е, ще се санира, ще ви намалее сметката за тока, сградата ще изглежда по-добре, средата ще се подобри. Хората казаха: да, взимам, какво ще стане, ще ни вземете апартаментите. Слава Богу, в България съществува частна собственост от толкова време вече, след промените. Вие имате нотариален акт. Никой не може да ви го вземе, защото ви е бойдисал фасадата отвънка. Това не може да стане юридически. На колко хора им взеха апартамент след ги санираха? 0. Това помогна ли ни тогава да срещаме това недоверие? Не. Но сега, когато отидеш и видиш първо, че изглежда толкова добре тая сграда, второ питаш хората как е тока, на половината от това, което беше тогава, също и за парното. Но обречени сме на такива решения, които към онзи момент са били непопулярни, да се вземат, да си понесеш това нещо, да изсърбаш тая попара и обиди, и недоверие, и агресия, но при политиците е като при художниците. Оценката идва като си заминеш и не можеш да се порадваш на нищо. Това не е нещо извънредно само за България. Трябва да ви кажа, че си представям какво е било в Германия и Франция, когато влизаме в шенгенско пространство и спираме да си пазим границата. Няма да има граница. Вече ще пътувате така. Може да влиза всеки и да излиза когато си поиска.
Дали е било лесно? Представете си какво е в България, когато говорим за смяна на българския лев с еврото. Какво е било да кажеш Deutsche Mark-та, символ в цял свят, за това икономическо чудо в Германия, го заменяме с евро. И те не са си изгубили националната идентичност. Ми френския франк, ми лирата, ми гръцката драхма. Така че хората тогава, които се занимавали с политика, са били достатъчно смели и не са преследвали краткосрочен рейтинг, за да направят нещо, в което бъдещите поколения да ползваме и ние да се радваме. Аз прекарах 7 години от живота си, от 2017-18 година до миналата, борейки се срещу опашките по границите, и доживях да ме спират хора и да ми кажат: ти се бориш да дигнат бариерите и да дойдат да ни превземат. 200 евро на ден губеше един тир на своя собственик, само защото стои на границата. Кой ни превзе? Спомням си много добре. Тогава сме си говорили по тази тема. Какво е вашето мнение за тази наша нова инициатива Код Строител? Подкаст. Аз се радвам, че има места, на които спокойно може да се навлезе в детайли с достатъчно време и експертиза от ваша страна. Платформа, в която можем да не влезем в дълбочина и детайли на иначе сложни проблеми, които не могат да бъдат отговорени с да или не. В рамките на 3 минути интервю или дори на 13 минути интервю, което е лукс да имаш в национална телевизия или радио. Има и причина хората да гледат все повече такъв вид формати. Първо, защото е удобно. Второ, защото когато имаш интерес и си отишъл специално на това място, ти ще си отделиш 1 час да го изслушаш, но ще получиш качествена информация, подплатена с факти. И ако си кажеш: окей, тук с Андрей Новаков не съм съгласен за това конкретно, ще можеш да го върнеш 2 пъти, да го изгледаш, да влезеш в интернет и кажеш: окей, наистина има публикуване на страницата на Европейския парламент, публикуване на страницата на Европейската комисия. Може би ще повярвам повече на тези 2 институции, отколкото на сайт да избегнем тук съдебни искове, но неразбран.net, в който с големи букви ти казват, че ще ти вземат дивана в къщи, ако не си го ползвал 6 месеца. Господин Новаков, аз ви благодаря, че гостувахте в нашето студио. За мен беше удоволствие и ще ви очакваме отново. За мен също. Благодаря ви много.